Мирослав Семов е първият демократичен кмет на община Дряново. Мандатът му е един от най-успешните в страната. Тогава Дряново се нарежда на трето място по спечелени проекти. Изградена е централната градска част, спортната зала, водопроводи и спортни площадки. Ремонтирани са площади и църкви. Разкрити са над 1000 работни места по програми. 3 пъти е увеличен туристопотокът. Заедно можем да си върнем достойнството и самочувствието. Със съдействието на централната власт и с европейско финансиране ще подобрим инфраструктурата на Дряново. Пътища, учебни бази, спортни терени. Ще създадем условия за заетост на младите и поминък на дряновци. Ще се погрижим за хората в нужда. Ще осигурим качествена медицинска услуга. Дряново заслужава видими резултати. Дряновци заслужават промяна, европейско самочувствие, сигурност. Вече сме го правили. Заедно можем отново. С подкрепата на ГЕРБ. Номер 11 в бюлетината за инженер Мирослав Семов за кмет на община Дряново. Номер 6 в бюлетината за ГЕРБ в Общински съвет Дряново. Купуването и продаването на гласове е престъпление.